сега сме с Георги Гюров, Жорката, а.к.а. Гошо Гощеризона. Как си, Жорка? 6. За какво си номиниран тази година? За Хер Немска и за Старо кученце. Добре, сега искаме да те питаме някакъв въпрос относно номинацията ти за ветеран, а.к.а. Старо куче. Научих, че има супер свестни истински приятелства, които могат да съществуват между хората. Какво е нещото, което не успя да научиш? Да идвам на време за час при това. Самия учебен ден, като дойдеш в даскал и след това след като си тръгнеш и преди да си тръгнеш от целия период, самите часове и някакво евентуално има някакво напрежение или между часията взето това. От училищите си години, например, Кайс как се пречука върху мене, падна на земята, как един приятел се опита да ме самоубие, да ме убие. Такива забавни. Разкажи за убийството. За убийството? Бяхме си, вървяхме и той ми каза дай парите и аз му казах аз му чере и тръгнах да го кефам да се биеме, да се поричкаме и просто бях наръган брутално. След това се спасих ама беше много опасно. Имаш ли белези? Имам военни белези. Имам компания, как се казва? 6 човека и госпожата по-английски. Дали имам хората от гетото, пример. Пешо Попов, не. Отправи послание към хората, които те гледат. Към които ме гледат? Да. Надявам се фашинга да не е супер дълъг и още да не сте се отекчили. Надявам се след това да дойдете на After Party, ако направите свестно After Party. И се надявам да постигнете това, което искате.